Здравейте, приятели! Сега ще ви покажем как да си направите заготовка за домашна лимонада. А за нея е необходимо 3 лимона, 1 грейпфрут, може да ползвате портокал и захар. Това, което ще направим е да обелим корите на лимона. Същото правим и с кората на грейпфрута. Поръсваме 6 лъжици захар и прибираме в хладилника за 24 часа. Вадим филетата от лимоните и грейпфрута направо в блендера, там ще ги блендираме. Към филетата добавяме и коричките, които ги захаросахме миналата вечер. И всичко това се блендира. След като блендирахме всичко, го прецеждаме през цедка. Течност изсипваме в формички за лед и замразяваме в хладилника. Готовите купчета лимонада слагаме в чаша, добавяме вода, може и газирана. И след няколко минути имаме вече лимонада. Приятели, това беше нашата рецепта. За още рецепти ни последвайте. До скоро!